Здравейте! Вие гледате предаването без формат. Темата ни днес – астрологията, езикът на космоса. Специален гост в нашето студио е доктор Светла Балтова. Тя е завършила Висшия медицински институт в Пловдив и е работила около 30 години като лекар със специалностите вътрешни болести, кардиология и ревматология. Повече от 10 години практикува основно като холистичен терапевт и астролог. Автор е на книгите «Планетите и ритъмът на човешкия живот» и «Астрология и астропсихология за всеки». Здравейте, доктор Балтова! Здравейте! Вселената се развива, планетните сфери също. Защо знанията за астрологията от древността вече не са толкова валидни? Защото наистина Вселената се развива и човекът също се развива. Човешкото съзнание сега е съвсем различно от съзнанието на хората преди 1000 години, примерно. И тези правила, които са изведени за тогава, сега не са валидни. Например, някога се е смятало, че в хороскопа на жената, за да се види какъв ще бъде живота ѝ, трябва слънцето на жената показва за какъв мъж ще се омъжи. И фактически това изцяло определя какъв ще бъде живота и творческата ѝ активност. Тоест, жената няма собствено слънце. Слънцето ѝ означава мъжа. Сега вече се смята, че жената си е достатъчно активна творчески и може да изявява собственото си слънце, а не да проектира върху мъжа, който ще я вземе, своите качества на творец. Какво всъщност можем да разберем от един хороскоп? Всичко можем да разберем. Това зависи вече от, като казвам всичко, разбирам много. Това зависи вече от астролога. Докъде ще може да види? Всъщност, какво е хороскопа? Това е предсказание за живота ни. Хороскопът представлява, звездната карта представлява този момент, в който се раждаме, картината на звездното небе. Така е. Каква информация носи обаче? Какво да очакваме от един хороскоп и за какво да не се заблуждаваме? Това, което може да се види в един хороскоп много точно, е какви са наклонностите на човека, какви са неговите дарби и способности и също така какви са неговите слабости. Какви са слабите места в тялото му също така, медицинската астрология, която аз практикувам, и в характера му. И оттам вече може да се предскаже, ако той върви по един определен път или ако действа по един и същ начин, как ще се развият събитията в неговия живот. Но за това им трябва да има разговор. Вие вярвате в кармата и в прераждането. Да. Как това ваше вярване се отразява на тълкуването на хороскопите, които правите? Къде търсите, за да бъдете полезни на хората? Има фактори, има раздел, който се нарича кармична астрология. И има фактори в хороскопа, които показват това, което човек носи със себе си от последните животи. Освен това, то се прави не само един хороскоп обичайният, правят се няколко, включително и херметичен хороскоп, хороскоп на зачатието. Така че може да се види доста точно какво носи човек от последните си прираждания. Но по-важното според мен е какво ще направи в сегашния си живот. И тук астролога може да помогне на човек. Пак казвам, това е един диалог, може да помогне на човека да, ако се колебае, ако се лута, да намери истинската си реализация. Защото ние сме щастливи тогава, когато реализираме своя истински потенциал, а не когато вървим по път, който ни е предначертан от някой друг, близки, роднини, очаквани от нас и така нататък. Има ли нещо, което не може да се предскаже? Нещата, които са... Това е от учителя Петър Дънов. Нещата, които са наистина неотменими в живота, не могат да се предскажат. Защото това, което се предсказва, може да бъде и отменено. Може да не стане така. Отменено от кого? Отменено от Бог. Отменено също така от нашият индивидуален дух. Може да бъде човекът, когато нещо му е предсказано, той може да намери начин да промени нещата. И да го избегне. А онези неща, които няма как да избегнем, няма и кой да ни ги предскаже, да ги види. Те не се предсказват, да. Защо децата, родени след 2000-та година,
отново хороскопите им имат друга интерпретация. Децата, родени след 2000-та година, наистина са нова вълна. Нова вълна души, които слизат на Земята. Какво се вижда в хороскопите на тези деца, родени след 2000-та година? Не, че се вижда нещо, не става въпрос дали се вижда нещо специално, а въпросът е как се тълкуват изобщо, не само по отношение на тях. В новата астрология трябва да се тълкува хороскопа, вземайки най-висшия потенциал на съответния астрологичен знак или на съответната планета. В старата астрология, ще дам пример, се говори за злотворни планети. Злотворни планети са Марс, Уран, например, Сатурн. Смята се, че това вече е остаряло схващане, защото човекът е много по-съзнателен, съвременният човек, а особено пък децата, които се раждат, децата на новото време, при тях се взима висшата характеристика на планетата. Дайте пример. Ами, например, едно дете, при което, което се ражда с Сатурн в първи дом на хороскопа, т.е. изгряваш Сатурн. Какво означава това? И това би могло да се каже в старата схема, че това дете ще има, може да има забавено развитие и физическо, и умствено, или пък да се налага през живота си да преодолява непрекъснато пречки и страдания. Докато примерно аз бих интерпретирала хороскопа така, че това дете ще бъде по-висшата октава на Сатурн, това е философска нагласа. Това дете може да бъде затворено по характер, защото то ще бъде много задълбочено и още от малко ще проявява способности на възрастен. Сатурн е старецът в планетното семейство. Как един хороскоп отразява пътя на душата? За пътя на душата аз правя и огледалния образ на обичайния хороскоп. Това е така нареченият хелиоцентричен хороскоп. Това е гледна точка от Слънцето към Земята. Да. Обичайният хороскоп е гледна точка от Земята към звездното небе, когато се ражда детето. А хелиоцентричният хороскоп е гледна точка от Слънчевата сфера към Земята и се вижда при какви условия тази душа слиза на Земята. И този хороскоп дава още по-ясна картина към обичайния хороскоп. Бихте ли ни дали примери от вашата практика? Нещо, което ви е правило впечатление, когато правите такъв хороскоп? За пътя на душата. В много случаи, когато започнем да разговаряме и аз задавам въпроси, се оказва, че хората, макар в началото да ми се струва много необичайно на мен самата това, че хората подсъзнателно или дори съзнателно вече са имали някакви така допускания, че може би нататък им е пътя. Например, имах скоро една жена с много в депресия и с много проблеми и в работата си, и в личния си живот. И когато разгледах хороскопи, виждам, че тя има качества на лечител. И я попитах, нещо такова минавало ли е през ума. Разбира се, в тези случаи аз началото съм много предпазлива, защото може да прозвучи много странно на човека и се оказа, че тя да, точно се интересува в последно време и казва, дори се чуди защо непрекъснато ме влече към да изучавам билки. Сега искаше да се запише на курс по терапия на доктор Бах. И самата тя има съвсем друга професия и казва, това е нещо, което много ми вълнува. А какви аспекти видяхте в хороскопа и за да направите? Не мога да го кажа така. Той е много. Значи, за да кажа такова нещо, аспектите са, как да кажа, факторите трябва да се потвърдят от няколко метода. Поначало, всяко нещо, което предсказваш на човек, трябва да се потвърди по няколко начина, не само по един. Дори има един, така едно правило, че данните от хороскопа трябва да се подкрепят, за да са 100% сигурни, от данните от хиромантията, написаното на ръката, и физиогномията, т.е. написаното по лицето. За да сме сигурни. За да сме сигурни. Аз чак толкова не правя, но за сметка на това комбинирам няколко астрологични техники, когато данните съвпаднат. Къде са показателите на здравето в хороскопа?
Вие като лекар. Да, има типични показатели на здравето. Има си един дом на здравето, шести дом в хороскопа. Но поначало, когато се вижда, че Слънцето в хороскопа е силно, това означава, Слънцето е нашата жизненост, нашата жизнена енергия. Това означава добро здраве. В струпванията на планетите в хороскопа са различни. И понякога има струпване на няколко планети, 3-4 планети в един и същи астрологичен знак. Това място може да бъде, представете си, това е фокус, в който се изливат огромно количество енергии и някои от тях не са много добре съчетаеми една с друга. И този астрологичен знак съответно може да може да видим проблеми в органите на тялото, които управлява този астрологичен знак. Или така да се каже, това да е слабото место в хороскопа. Има така наречените стресови аспекти в хороскопа, които също са показател за критични точки. Всъщност, здравето се определя от това да балансираме енергиите си. Не само физическата, но и по-финните, емоционална, ментална. И хороскопа позволява да се види къде не са балансирани. И пак казвам, това е разговор, при който човекът насочва астролога. Затова астрологът и гледачката са две различни неща. Аз много често казвам, че аз не мога да предскажа събития или да говоря без никаква обратна реакция. Как можем да избегнем заложеното в хороскопа и трябва ли? Заложеното в хороскопа, с това понякога се спекулира, понеже има неща, които са предразположение, да кажем, за смъртна опасност. Но това е предразположение, не значи, че ще се случи. Пак се връщаме на това, че ако нещо неминуемо ще се случи, то не може да бъде предсказано. Сега има случаи, когато много точно големи астролози и ясновидци са били според мен, могат да предскажат датата и часа на някакво събитие. Но това е много рядко. А иначе аз никога не предсказвам, има фактори, които показват края на живота, но никога не предсказвам подобни неща. Първо, защото това наистина човек трябва да бъде абсолютно сигурен. И второ, защото то е неморално. То значи да заложиш на човека програма. Една програма, да, която е самоосъществяваща си. Напротив, трябва да се набляга на позитивното, на това, което виждаш, че е път за разгръщане на човека. А пък опасностите са като подводни пак камъни и когато астрологът ги каже, той трябва да даде и метода, как човек може да ги избегне. Да. Преди време една жена, която австрийка, която е била на астрологична консултация, беше много печална, защото астроложката е казала, че има един фактор Лилит, черната луна, че черната луна е така поставена в хороскопа и че тя никога няма да се омъжи. Тя е разведена. И аз си казах, ти си платила за консултацията, сега трябва да си я довърши. Трябва да ти каже как да трансформираш твоята Лилит, така че тя вече да не ти действа. Да се омъжиш. Да. Просто Лилит да не действа така по този начин и вече. Като говорим за така негативни транзити и аспекти, колко негативни са негативните транзити и планетарни аспекти? Вие като астролог. Те наистина влияят. И в случая трябва да човек да бъде някак си защитен в смисъл в дните, когато се смята, че ще има такива транзити или в дните специално на слънчеви и лунни затъмнения, които са трудни дни, човек да бъде, да се хармонизира по какъвто иска начин, по свой си начин, да бъде спокоен, да бъде позитивен, това е една така доста клише, но всъщност наистина да поддържа в себе си едно спокойствие, радост, ако е възможно, и хармонични мисли, защото така той създава една защита, една аура около себе си, която го защитава. А иначе на планетарно ниво, действително
всички събития, които най-напред започна войната в Украина, после в Близкия изток, започнаха след един много тежък космичен кръст на небето. И руските астролози предсказваха, че ще има етнически вълнения, най-меко казано, в следващите години, и то наистина така стана. А как хороскопа показва уроците, които трябва да научим? Къде да ги... Къде в хороскопа да търсим нашите уроци? Най-лесният показател... Не, това е Сатурн. Сатурн се казва в духовната наука да го наричат строгият учител в земното училище. Така че това е единият показател, който на първо място показва какви уроци трябва да научим. Бихте ли ни дали пример? Да речем, Сатурн в първи дом. Да, например, това хипотетично дете. Сатурн в първи дом, например, означава, че човекът трябва да бъде много дисциплиниран, събран, в смисъл да не се разхвърля, да не се... То зависи в кой знак е. Да не разхищава енергия, слово. И той, като казвам трябва, обикновено животът му го научава да бъде такъв. И да спазва ред, някакъв ред в живота, ред и дисциплина, така че това е неговият урок. Това са уроците на Сатурн. Ред, дисциплина, постоянство. Бихте ли ни споделили отново от вашата практика най-изумителната натална карта, която сте видяли, такова изумително разположение на планетите? Нещо, което наистина ви е... направило впечатление. Не една, на няколко пъти ми се е случвало наистина на деца, които са от новото поколение, т.е. родени след 2000-та година, да се виждат в хороскопите много красиви геометрични фигури. Примерно има една фигура, която е правоъгълник. Тя се смята, че е показател за духовно извисена душа. И този правоъгълник е като плик, горе има и още един фактор. И това е много красива картина, виждала съм няколко пъти. Един или два пъти ми се е случвало да виждам Соломонова звезда в хороскопа на човек. Какво означава това? Соломоновата звезда са два триъгълника, които са единият е с върха нагоре, другият е с върха надолу и се приплитат. Какво означава това в хороскопа? Това означава във всички случаи, че този човек има мисия, планетарна мисия. Такива ли бяха хората? Такива бяха. А какво говори хороскопа на България? Не знам дали има такъв хороскоп. Защо трябва да има рождена дата, за да има хороскоп? Има един такъв, който е направил един руски астролог Михаил Левин, който е... Мисля, че казваха, че е зодия Козирог. България е зодия Козирог. Той се казва, че с учителя Петър Дънов казва, че България е под знака на Козирог. Това е така единственият достоверен източник, а иначе никой не знае кога се е родила България, за да може да бъде направен хороскопа й. Но два фактора има, че е под знака на Козирог и че е силен Марс в хороскопа на България. Това също, това може да го каже духовен посветен, го е казал учителя Петър Дънов. И какво означава това? Това означава, че българският народ трябва да проявява качествата на Козирог, т.е. да бъде постоянен, упорит, търпелив, издръжлив и целеустремен. А този Марс? А Марсът означава разрушителна енергия. Може да означава и в случая с България означава точно това. Разрушителна и саморазрушителна сила, която е време вече да бъде обърната със знак плюс. Много ви благодаря за това участие. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.